Сега ще ви покажа реалната скорост, която се постига от доставчикът близо. Както сами се убеждавате от показаното, при обещана скорост 50 мегабита, той постига 14,700 мегабита. Освен това, в момента чакам да се включи upload. Виждате колко време е необходимо да се постигне връзката за upload. Това на практика при всички игри, които моя внук играе, винаги е победен, защото той на практика не може да реагира в тази ситуация. Ето го след. Чак сега той подава 0,76 мегабита при обещана 5 мегабита. Повторен опит на същото нещо. Въпреки всичко, резултатът е налице. Тоест, никога не може да се постигне това, което те обещават. Хиляди пъти съм звънил на телефона, който е обявен на модера. Казвате едно и всеки път повтаряте едно и също. Проблема е при вас. Само че проблемът не е при мен. Сутрин, когато всички спът и няма трафик, нещата стоят добре. Но това в момента е заснето в 20 часа и вечерта. Ето това е резултат. 5 пъти, 6 пъти, 7 пъти да го стартирам. Няма да се подобри. Така че вие си направете сами сметката дали да използвате близото като провайдер, въпреки че има и хубави страни. Т.е. предлага бонуси като телевизия безплатно. Вярно е. С хубаво качество, непретенциозно от към това към какъв телевизор ще я вържиш, но това е малка част. Ние главно сме абонирани заради интернет. Сами си направете, отново повтаря, извода. Какво ще правите?